Здравейте! В този урок ще говорим за две основни концепции в програмирането, не само за PHP, а като цяло в програмирането. Първата се нарича видимост на променливите, втората се нарича предаване по стойност или предаване по референция. Това са две изключително важни неща за програмирането и те важат може би в различна степен във всеки един компютърен език. Т.е. имплементацията им, начина на реализация е различен, но те присъстват във всеки един компютърен език. За да разберете всъщност какво означава видимост на променлива и в последствие предаване по стойност, предаване по референция, нека да напишем един малък пример. Създаваме една променлива, нека да я наречем и, която има числото 2 като стойност. Нека да създадем една функция, която просто ще умножава числото със себе си. Нека да наречем нашата функция sum. Тя взима един параметър, т.е. това ще е числото, което ще умножим с самото себе си. И тук умножаваме числото с него си. Този синтакс умножено равно е аналогичен на плюс равно, т.е. резултатът е същия, но просто числото се умножава с себе си. Ако го напишем по този начин, резултатът е един и същ. Това просто е по-кратко изписване. Нека тук да извадим стойността на променливата и нека да сложи един нов ред, за да може по-лесно да се види в браузъра. Нека тук да извадим стойността на променливата и в браузъра. Отново слагам, новите редове са просто за да по-ясно да видите информацията. Нека тук да извикаме самата функция, като и предадем променливата и като параметър и нека отново да извикаме стойността на променливата и. Всъщност какво ще се случи тук? Ние имаме променлива, знаем, че нейната стойност е и. Тук би трябвало да получим 2. Тук не извикваме функцията и предаваме 2 с променливата и. Тук и вече ще стане 4, тъй като 2 по 2 е 4. Тук ще се получи 4 и въпросът е каква ще бъде стойността на променливата и след като функцията се изпълни. Дали ще бъде 2 или ще бъде 4. Нека да изпълним този код и вижте какво имаме. 2, 4, 2. Но защо? Защото и е 2. Тук извикваме самата променлива. Това е нейната начална стойност. Тук извикваме функцията и предаваме числото 2. Тук числото 2 е умножено със самото себе си и получаваме 4. И точно тук ние показваме стойността 4. И тук, когато извикваме отново стойността на променливата и, тя отново е 2. Това се получава така заради видимост на променливите. Има едно правило, че променлива, която е във функция, е невидима извън функцията. Тоест, най-грубо казано, няма никакво значение, че тази променлива и тази променлива имат едно и също име. Тази променлива е в функцията. Тоест, тази променлива може да се вижда, да се променя само в функцията. Няма никакво значение, че имената съвпадат. Ако дадена променлива е в функцията, мислете за нея като съвсем различна променлива, т.е. сякаш сте дали напълно различно име. Така че това е видимост на променливите. Когато дадена променлива е в функцията, тя важи единствено и само за функцията. Нарочно използвах навсякъде едни и същи имена, за да може да ви стане по-ясно. Ако, както ви казах, тази променлива е валидна, т.е. нейната стойност си е валидна само в функцията и отвън ние не може да променим нейната стойност. Другото, което следва от това правило, че ако ние създадем дадена променлива тук некъде променливата А, която да има числото примерно 33, ако ние тук искаме да извикаме променливата А, ние няма да я видим, т.е. ние тук получаваме null, но тъй като браузъра не показва null стойност, ние не виждаме нищо. Това се получава, защото тази променлива е създадена вътре в тази функция. И когато функцията се извика, тя работи с нея, но само в рамките на функцията, т.е. само в рамките на кода, който е между отварящата и затварящата фигурна скоба. В момента, в който функцията прекрати своето изпълнение, тъй като PHP се опитва да пести ресурси максимално, всички тези стойности биват унищожени от паметта, за да може да се освободят ресурси за следващи операции. Така че, когато вие създадете променлива в функция, тази променлива не е валидна извън функцията, т.е. тя не съществува. Не е валидна и в другите функции. Тя е валидна единствено и само за тази конкретна функция. И то, ако няколко пъти извикаме функцията, тя ще е валидна за всяко извикване на функцията по-отделно.
Тоест, ако ние тази функция извикаме примерно 5 пъти, PHP ще създаде 5 пъти променливата, която е валидна за всяко едно конкретно извикване на самата функция. Тоест, може да е най-съща променлива в една и съща функция, но всяко нейно извикване прави нова, нека да го наречем, инстанция на тези, т.е. ново инициализиране на тези променливи и след като свърши изпълнението на конкретното извикване на тази функция, те биват изчистени от паметта, за да може да се освободят ресурси. В други езици вие трябва ръчно да си грижите за тези неща, което води до грешки, препълване на памет и така нататък, но PHP в това отношение е доста гъвкав и сам се грижи да изчисти абсолютно всичко възможно. Но всъщност как може ние да достъпим дадена променлива в дадена функция? PHP поддава тази възможност. Тоест, ние може да използваме променлива, която е декларирана извън кода, но трябва да използваме малко по-специален синтакс. Всъщност, нека да ви покажа следното нещо, за да разберете още по-ясно. Ние създаваме променливата и в тази функция ние не предаваме никакви параметри и тук ние просто искаме да извикаме стойността на променливата и. И ние не виждаме нищо, тъй като обратното правило също е вярно. Променливи, създадени извън функцията, не са видими в самата функция. Така че, ако ние искаме да използваме в функцията дадена променлива, която е създадена извън нея, но не и в друга функция, ние трябва да декларираме тази променлива като global, т.е. като глобална. Това става с ключовата дума global, при което ние задаваме просто името на самата променлива. И в този случай ние вече имаме достъп до нея. И ако ние промениме тази променлива вътре в функцията, нека да увеличим с 1 и тук извикаме нейната стойност, нека тук да сложи един нов ред, за да бъде още по-ясно. Както виждате, имаме резултатът е 3.3, т.е. резултатът е 3, тъй като ние извикваме след като сме я увеличили с 1. Ето виждате, имаме 2, 3. Тоест, когато ние използваме ключовата дума global и зададем име на тази променлива, ние може да използваме променливи, които са декларирани извън функцията и да променяме тяхната стойност. Ако ние направим следното нещо, нека да махнем декларацията на променливата и тук. И тук създадем тази променлива и увеличим в 1, резултата е 1. Тъй като тази променлива, въпреки че се създава вътре в самата функция, тъй като е глобална, тя се вижда навсякъде. Т.е. тя вече може да бъде видяна и извън тази функция. Това означава видимост на променливите. Изключително проста логика. Ако е създадена във функцията, е валидна само за функцията. Ако е създадена извън функцията, е валидна за всякъде извън функцията. Ако искате променлива създадена извън функцията, не се вижда вътре, използвате ключовата дума global. Сега тук искам да направя една забележка, че използването на global като цяло е лоша практика, тъй като това е наследство от старите версии на PHP. При обектно ориентираното програмиране global се обезмисля напълно, но за обектно ориентирано програмиране ще говорим доста по-нататък. Така че за момента това е вариант да използвате global. Нека сега да поговорим за нещо по-различно. Това беше видимостта на променливите. Нека сега да поговорим за предаване по стойност и предаване по референция. За целта аз ще върна малко кода, който написах преди малко. Момент само. Нека да върнем този код. Нека да махна този ред и този ред. Както видяхте, този код изпълнява 2, 4, 2. Тъй като тази променлива всъщност е невидима, т.е. тя е съвсем отделна променлива, защото е вътре във функцията. Това се нарича предаване по стойност. Т.е. какво става? Когато ние извикаме функцията, ние всъщност не предаваме променливата, самата променлива, ние предаваме нейната стойност. Т.е. тук това е аналогично да напишем, вместо променливата да напишем самото число. Това се нарича предаване по стойност. Когато на дадената функция се предава самото съдържание на променливата. Това нещо
разделя. Тоест, когато ние предадем самата стойност, ние в последствие може да променяме самата променлива, но тъй като стойността вече е предадена, те стават две различни променливи. Тоест, може би малко ви обърках. Но това, което искам да кажа е, че когато го напишем по този начин, тук се получава самото число 2, не се получава самата променлива. Това е предаване по стойност, тъй като самата стойност се предава. В компютърните езици има нещо наречено предаване по референция. И това е малко по-сложното, тъй като какво представлява предаването по референция? То се записва по последния начин. Преди името на променливата ние слагаме ето този знак. И резултата е 244. Всъщност ние по този начин успяхме да промениме стойността на тази променлива, т.е. на стойността на тази променлива, без да използваме global, без да използваме подобни техники. Всъщност това се получава, защото се прави предаване по референция. Предаването по референция е доста просто. Когато ние създадем дадена променлива, тя се записва някъде в паметта. И това място в паметта има точно определен адрес. Когато ние използваме ето този синтакс, всъщност, функцията не приема стойността на самата променлива, а приема мястото в паметта. Тоест, при нея не се предава числото, при нея се предава адреса в паметта. И когато ние вече извършваме каквато и да е промяна, ние реално работим в това място на паметта. И тъй като тази променлива тук е свързана с същото място на паметта, когато тук нещо промени това място в паметта, автоматично тази променлива също се променя. Тъй като това се нарича предаване по референция. Вие не предавате стойността, вие предавате мястото, където е записана в паметта тази променлива и реално, когато вие промените нещо вътре, вие промените и самата стойност на всички променливи, които сочат към това място в паметта. В помощните езици, т.е. говорим за езици от типа на Java или .NET, там основно се работи с предаване по референция, тъй като това спестява страшно много ресурси. Тъй като вие може да имате 1000 променливи с различни имена, но те да сочат към едно и също място в паметта и тогава ще бъде необходимо само, да речем, една единица памет, вместо 1000. Но в PHP като цяло по подразбиране се предават по стойност. Така че, когато искате да предадете по референция, използвате ето този знак. И вие реално задавате самото място в паметта, където променливата е записана. И променяйки нейния запис, т.е. вие директно променяте в паметта, вие промените и стойността на всички други променливи, които сочат към това място на паметта. Разбира се, ако напишем знака ето тук, това е абсолютно валидно. И резултата ще бъде абсолютно същия, тъй като ние предаваме стойността по референция. Внимавайте много, тъй като предаването по референция може да създаде проблеми, но то не създава проблеми, тъй като PHP има някаква грешка. То създава проблеми от чисто логическа гледна точка. Трябва внимателно да, когато примерно ползвате рекурсия и предадете примерно дадена стойност по референция, може да спаднете в безкрайен цикъл или въобще като цяло логиката може да ви се промени доста значително. Така че използвайте предаването по референция само ако сте сигурни какво точно правите. Предаването по референция всъщност има още една особеност. Всъщност не е особеност, тъй като аз използвах навсякъде едни и същи имена на променливите, може би не ви стана много ясно. Но ако тук примерно сменим името на променливата, нека да бъде А, т.е. просто името да е различно, имаме абсолютно същия резултат, въпреки че тук името е съвсем различно, тъй като тази променлива А ще вземе референцията на И. Т.е. тази променлива и тази променлива ще сочат към едно и също място в паметта. Следователно те ще споделят винаги една и съща стойност. Така че ако И се промени, се променя и А. Ако А се промени, се променя и. Това, което иска да ви кажа е, че не е нужно да използвате и ние същи имена на променливите. Тук може да е съвсем различна променлива. Тя просто ще направи нова референция, т.е. нова връзка към мястото в паметта. Така че за да сте сигурни всъщност какво се случва, винаги тук идва правилото за именуване на променливите. Така че
Именувайте си променливите, така че да знаете още като видите името на променливата, каква стойност тя ще съдържа. Ако ви се налага да пишете даден алгоритъм, който предава по референция, ако използвате променливи от типа на A, B, C и така нататък, ще стане пълен кошмар. Така че използвайте и добра name convention, т.е. добра техника за именуване на имената. Изберете си ваша, както искате, но главното правило все пак е името на променливата да показва какво съдържа тя, тъй като това ще ви спести страшно много проблеми за бъдеще. Мисля, че това е достатъчно за този урок. Всъщност е малко особен, но няма нищо сложно. Все пак с две думи да кажа накратко всичко, което казах в урока. Видимост на променливи. Променлива създадена извън функцията не е видима във функцията. Променлива създадена във функцията не е валидна извън функцията. Ако искаме те да станат валидни, ние използваме думата global, ключовата дума global вътре във функцията. Предаване по стойност, ние задаваме всъщност не самата променлива, ние задаваме стойността на променливата и ново място в паметта се създава за тази променлива и нейната стойност се записва. И по този начин двете променливи се разделят. Тук, ако променяме нещо, тази няма да бъде променена, тъй като тя е в съвсем различно място в паметта. Предаване по референция, ние реално предаваме мястото в паметта, където е записана тази стойност. И тази променлива сочи към това място в паметта, тази променлива сочи към абсолютно същото място в паметта. Ако тази се промени, се променя и тази. Тази, ако се промени, се променя и тази. И това е предаване по референция, което е много полезно в някои случаи, в някои по-сложни алгоритми. Мисля, че това е достатъчно. Очакваме в следващия урок. Благодаря ви.